Здравейте! Вие гледате предаването Европейски хроники. Аз съм Деница Гацинска. На днешния ден, 1 март, по стара българска традиция за здраве връзваме мартеници на нас и близките си. Бъдете здрави, жизнени и силни. Нека уважаваме народните обичаи, да се гордеем с това, че сме българи и пазим историята си. Днешната тема на предаването е посветена на рисковете и заблудите при въвеждането на единната европейска валута. Валдис Домбровскис, заместник-председател на Европейската комисия, отговарящ за еврото, социалния диалог и финансовата стабилност, даде положителна оценка за финансовите показатели на България. Вижте в следващото видео коментара на комисар Домбровскис за финансовата стабилност на България и предизвикателствата при влизането в чакалнята на еврозоната. Дисбалансът в София е коригиран. България направи важен напредък за укрепване на управлението на финансовия сектор. Корпоративният дълг пада. Съотношението на необслужваните кредити намалява. Това показва, че ангажиментът и стабилните политики водят до добри резултати. Заместник-председателят на Европейската комисия Домбровскис отговори на журналистически въпрос за търсенето на консенсус в България за влизане в чакалнята на еврозоната. България прилага ангажиментите си за присъединяване към чакалнята на еврозоната, което улеснява намаляването на икономическите дисбаланси. Но това, което има значение за присъединяване към чакалнята, е прилагане на предварителните ангажименти, поети от България през юли 2018 година. Ето защо трябва да кажа, че това засяга ангажиментите, наблюдавани от Еврокомисията, които се движат както трябва. Има важни елементи, които трябва да се разгледат, като например рекапитализирането на някои банки, но това е предварително условие, което се наблюдава от Европейската централна банка по отношение на еврото. Наблюдаваме в последно време, че има много спекулации за евентуалното въздействие от присъединяването към еврото към чакалнята на еврозоната. Имало е подобни спекулации в предишни случаи към други страни, които се присъединяваха към еврозоната. Те бяха свързани с обменния курс, въпреки че нямаше икономически причини да се очаква друг обменен курс, по-различен от този, който съществува към момента. В България обменният курс функционира успешно от десетилетия. Това е факт. Има спекулации за евентуално въздействие върху инфлацията, въпреки че ефектът върху инфлацията е много умерен и сдържан. Важно е да се предостави ясна информация, така че да се разсеят тези притеснения, както и да има последователност и публична подкрепа за еврото. Хората оценяват еврото едва след като са част от еврозоната. Ще се търси пълен консенсус за влизане в чакалнята на еврозоната. Това обяви премиерът Бойко Борисов в Брюксел преди дни след среща с комисар Домбровскис и европейските лидери при обсъждането на дългогодишния бюджет на Европейския съюз. Вижте в следващото видео позицията на министър-председателя. Прекрасна оценка за България. Втората държава по най-нисък външен дълг. Финансова дисциплина, стабилни финанси, стабилна държава. Това беше казано от нея. Сиреч лъжите, че сме задължили народа с дългове, точно брат. Втория най-нисък външен дълг. Що се касае за чакалнята на еврозоната и всички страхове, които има в България, именно това му обясних, че по-полека означава да търсим абсолютен национален консенсус, да убедиме и хората, и опозицията, и институциите, че еврото е втората валута в света, изключително стабилна, че това е Европа на първа скорост. Всички знаете, държавите от еврозоната сами се събират, сами взимат решения. Ако не искаме да сме втора скорост, трябва да вървим в тази посока. Трето, че дори договора за присъединяване. Това е записано, че трябва да вървим в тази посока и да успаме като ангажимент. Искам да говоря за всички останали плюсове. Намаляване лихвите по кредитите, стабилна банкова система. Най-лесното за обяснение, според мен, което хората биха разбрали, е, че няма държава, която е приела еврото или която е в еврото, да е станала по-зле или да е по-зле от България или да се е върнала обратно. Това са фактите към днешна дата. По принцип и България и Хърватия ще бъдат разглеждани не заедно юли месец, така че имаме до юли месец време да се убеждаваме, да се плашиме, да чуеме всички.
Дори се замислям за нещо като съвет, както по зелената сделка, който да участват всички. Даже, знаете, вице-президента беше на комисията, беше преди това премиер. Той каза, когато те са влизали и по същия начин имало същите страхове, е направил подобен съвет, за да могат хората да се убедят, че това е нещо добро. Опасно ли е еврото за България? Ще се обезценят ли спестяванията в левове? Какви допълнителни гаранции може да поиска страната ни за запазване на курса лев-евро при влизане в чакалнята на еврозоната? Възможен ли е пълен консенсус по темата? Вижте отговорите на тези въпроси от икономистите Красен Станчев и Георги Ангелов. През юли месец ще бъдат разгледани по-отделно кандидатурите на България и Хърватия за влизане в ERM2, така наречената чакалня на еврозоната. Сега по темата ще разговарям с икономистите Красен Станчев и Георги Ангелов. Здравейте! Българинът е много мнителен човек, защото много си е патил през годините. Първо с фалита на банките по време на управлението на Жан Виденов и хиперинфлацията. Доскоро се струваше абсурдно банка да фалира, но това се случи с Корпоративна търговска банка по време на правителството на Пламен на Орешарски. Възможно ли е сега да успокоим хората, че няма сценарий, при който с приемането на еврото и влизане на България в чакалнята на еврозоната спестяванията на хората ще се обезценят? КТБ и предишните банкови фалити са доста различни феномени. КТБ беше подпомогната капитализация на банките с политически средства. И тогава, когато се отдръпна политическия лост, банката се срути. Другите бяха други позиции и няма никакъв проблем. Значи, валутният съвет показа, че страната може да издържи на такъв фалит, дори на такава голяма банка. А професор Ангелов, възможен ли е пълен консенсус за влизането на България в чакалнята на еврозоната и има ли някакъв скрит сценарий, който предвижда спестяванията на хората да бъдат намалени? Не в никакъв случай. Всъщност това, което България прави, е да следва модела на Естония и Балтийските страни, които също имаха валутен борд, също имаха фиксиран валутен курс и запазиха този валутен борд до края, до влизането в еврозоната без промени в валутния курс. Това е работещ модел, това е модел одобрен вече от Европейската централна банка, тестван от три страни и България върви по този утъпкан модел. Няма причина да измисляме нещо ново и нещо различно, ако вървим по вече отъпкан път, който работи. И най-вероятно решението, макар Естония и Литва да подават документи една седмица след като стават членове на Европейския съюз през 2004 година за влизане в така наречената чакалня, при тях решението на Европейската централна банка е, че да, те влизат в механизма с този разменен курс, който имат. И за България вероятно ще бъде така. За България може да има други усложнения, защото започнахте с юли. Да. Виждам такова усложнение в макроикономическите данни, които не бяха коректно отразени в резултатите от миналата година. Така че, вероятно, ще има доста въпроси по повод това как се отчита и представя пред Европейския съюз, съответно ЕЦБ, данните за платежния баланс на страната. Това може да доведе до закъснение спрямо срока юли. Какви гаранции може да поиска България за запазване на курса лев-евро и вярно ли е, че финансовите министри от Европейският съюз ще решават с какъв курс да излезем от чакалнята на еврозоната и реално да влезем в самата еврозона и ако това е така, какво е значението на приетото решение на Народното събрание от преди няколко седмици? Аз не вярвам те да имат друго решение, което е различно от това на българските власти и съответно БНБ. Онова, което може да възникне като проблем е по-скоро в функционирането на самата еврозона, не толкова в разменния курс. Какво имате предвид? Имам предвид, че
еврозоната върви към спасяване на страни, отрасли, банки и участие на Централната банка в политически начинания, които са съмнителни поначало, като климатичните политики. Господин Ангелов, вашият коментар. Вярно ли е, че финансовите министри от Европейският съюз ще решават с какъв курс да излезем от чакалнята на еврозоната и да излезем да влезем реално в самата еврозона и какви гаранции може да поиска България за запазване на курса лев-евро? Първо трябва да имаме предвид, че процедурата, по-скоро да кажем, че ние си оставаме със същия валутен курс, докато не се вземе друго решение. Но процедурата за вземане на друго решение изисква пълно единодушие от всички страни от еврозоната, плюс Европейска централна банка, плюс България, Министерство на финансите и БНБ. Тоест, много е сложно да се промени валутен курс. Става изключително, това говорим за абсолютно единодушие във всички тези страни, централни банки, министри на финансите, включително България. Т.е. без наше съгласие не може да се направи, а ние знаем, че имаме решение на парламента, което не позволява да правим промяна за валутния курс. Т.е. за да се промени валутния курс, е необходимо да се мине през решение на български парламент, което е практически невъзможно. Няма такава подкрепа в България. В този смисъл, имайте предвид, че има вече много голяма история на страни, които са минали през чакалнята на еврозоната. Нито една страна не е накарана на сила да си промени валутния курс. Нито една. Нито от Източна Европа, нито малка, нито голяма, нито средна. Тоест винаги, ако е имало промяна, тя е проистичала от съответната страна и то при това промяната не е била надолу. Кажем пример на Словакия, че техният валутен курс беше повишен. Тоест тяхната валута стана по-скъпа. А всички останали страни си запазиха същия валутен курс. Тоест, процедурата е по-скоро, че страната си запазва валутния курс до края и никой не може да й наложи друг валутен курс. Ако и когато България приеме еврото, на коя скорост ще се развиваме? Ще минем ли на по-бърза предавка и съответно, ако не влеземе в чакалнята на еврозоната и не приемем еврото, ще бъдем ли от страните, които ще се движат на по-ниска скорост в Съюза? От това, че имате определени пари в къщи, не означава, че автоматично следва начинът, по който и харчите. Т.е. всичко си зависи от страната. Онова, което вероятно ще се случи, ще има стимули за поемане на повече дългове, както от частни лица, така и от правителството, тъй като ще паднат лихвените проценти. Не с много, но все пак ще паднат. Ще се освободят определени средства, които са в резерва на БНБ, на емисионно отделение. И това са апетитни средства, които вероятно ще поевтинат достъпа до кредити. Но това не означава, че тези кредити ще бъдат рационални. Тоест, ако имате проекти като Белене и разни други такива безсмислени неща, то това няма да бъде на всяка цена дългосрочно развитие или на благосъстоянието, особено пък на българските граждани. Като казахте думата дългове, премиерът Борисов нарече лъжа думите, че задлъжнил страната и хората с нови дългове и се похвали, че сме втората държава по най-нисък външен дълг, финансова дисциплина, стабилни финанси. Това е така, но имаше увеличаване на държавните дългове и в Естония, и в Литва, не толкова в Латвия. Поради някакви такива големи проекти. Примерно има такъв проект за атомна централа в Литва. Става разлика, че тя няма да бъде руска. Така че това е обяснението до някъде на поемането на нови дългове от страна на правителството на Литва. Тогава, когато обаче имате проекти, които са безсмислени, както казах, и това не е единствения безсмислен проект, АЕЦ Белене, тогава, когато имате такива проекти, то тогава това ще зависи от доколко българските граждани допускат на ни неразумни хора да ги управляват. Господин Ангелов, вашият коментар, ще се движим ли на по-високо скоро с приемането на еврото? Да кажем, че това е необходимо или това е предпоставка
влизането в чакалнята на еврозоната, да можем да се движим с по-висока скорост, но разбира се, това в голяма степен зависи от усилията на българските правителства през следващите години. Тоест, това дава възможности, дава по-голямо доверие на чуждите агенции, на чуждите инвеститори към страната. И вече от нас зависи да сме активни, да се възползваме с тези възможности. Включително дава чисто финансов достъп до определени ресурси, но средствата, които се насочват към страните в чакалнята на еврозоната, няма да бъдат просто даване на пари на калпак, както голяма част от еврофондовете в момента. Те ще бъдат пари срещу реформи. Тоест страната трябва да извършва реформи, за да получи достъп до тези нови фондове. Така че това ще бъде нещо по-трудно и то ще стимулира нашите институции или да правят реформи, или да загубят тези средства. В този смисъл по-скоро ще действа позитивно на темповете на реформи, но в крайна сметка зависи от нашите усилия как ще се възползваме от ситуацията. Благодаря ви, че бяхте с предаването Европейски хроники. От мен, Деница Гацинска, хубав и спокоен ден, останете с програмата на телевизия Европа.